Светлия ден се завръща след рекламите. Напускаме полето на международните теми и се връщаме обратно в България с нашите собствени проблеми. През юни са задържани с 50% повече нелегални имигранти спрямо май. Проблем ли е това? На какво се дължи? При нас в студиото е Филип Гунев, бившият заместник министър на вътрешните работи. Здравейте. Здравейте. Кажете ми защо през юни 50% повече? Не са 5, не са 10, 50% повече. Такава е една лятна динамика. Тя е, да кажем, нормална. Всяко лято бежанския поток рязко нараства. Това, което имаме, действително е голям натиск. Може би сравним с 2015 и 16-та година, когато имахме големия натиск през Балканите. Поне това, което чух, нали, и като цифри от министъра на вътрешните работи преди няколко дни. Това означава, че тази година по принцип е с много по-силен натиск, колкото предните 2022-2021. Да, със сигурност. Нали, това, че има, той обяви 90 000 такива недопуснати или предотвратени опити за преминаване на границата, това е сравнимо с цялата 2015 или 16 година, когато пак бях толкова около 90-100 хиляди и то бяха за цяла година. Основно през Турция или през Гърция се случват опитите за минаване на границите? През Турция. Това е поне статистически в по гръцката граница, там по редица причини. Първо, защото се води вътрешна граница, не може да бъдат разполагани такива сили и средства, както по турската, и също така няма почти никакви системи за гранично наблюдение, тъй като Европейския съюз не финансира по вътрешните граници създаването и изграждането на такива системи. Добре, да обяснете ми, през Турция, там, нали, имаме ограда, дадохме едни десетки милиони за изграждането на ограда, има поделения, има войска, гледа, има камери. Как продължава да се случва това нещо? Ами, тя оградата е един елемент от едно цялостно съоръжение. Т.е. ти ограда, ако сложиш, тя мало да нарежат и да лесно да се преминава или тогава, дори да е стена. Какво е смисъл от тая ограда в такъв случай? Що ги платихме тия пари? Не може ли поне оградата да е малко по-стабилна? Де да знам. Звучи на обикновения гражданин, който плаща за тая стена, всъщност звучи малко нелепо едни десетки милиона лева да се излеят и после да стоим и да казваме, ами тя лесно се мина. Ами, да, това първо не е стена бетон на 8 метра, да кажеш, и 5 метра надолу. Това е ограда. Т.е. всеки, като си направи на двора си една ограда, ако се надява, че кръците няма да я срежат или прескочат, нали, той мисли какви други... Всеки мисли какви други мерки. Обикновен тия други граждан мерки... няма ресурсите на държавата. Не, не. Нито интересът чак да, така да пази. Да, но мерките, които, нали, всеки си мисли, окей, ако, за да знам дали някой ми... кога ми реже оградата, трябва да сложа някаква сигнално-охранителна техника по тази ограда, да наблюдават камери, за да знам кога влиза крадец. Българската ограда няма ли такава сигнална техника? Ими няма, за половината от оградата няма. Искате да ми кажете, че има само мрежа, няма нито камери, нито никакви сигнали? Да. Да, половината от оградата е точно така. За съжаление, през последните близо вече 10 години Европейската комисия финансира частично изграждане на една така сигнално-охранителна система, различни датчици и така нататък по оградата, но половината остава незащитена. И именно в тази част натиска е много по-трудно се залавят хората, и като ти единствения начин да охраняваш това пространство, ако наслагаш физическа сила през всеки 50 метра. Участват ли български официални лица, говори за митничари, граничари, там полиция в района, военни, в трафика на бежанците? Видяхме няколко случая, в които тези хора са вътре в страната, карат автомобили пълни с бежанци. Имахме няколко трагични случая. Много е трудно да повярваме, че това не се случва с помощта най-малкото или с услугите на някакви официални лица. През годините винаги е било така. Специално за... Винаги е имало лица и вътрешна сигурност дирекцията на МВР. Това е основен приоритет, тъй като изкушението е голямо. Ти си сам през нощта, няма камери, няма нищо. Едни хора ти предлагат една турба пари. Аз също продължавам да задълбавам в тази тема, да. Обаче ти си сам, няма никакви камери, няма охраняване. Това ми звучи наистина като разграден двор.
Ми не е точно разграден двор. Това е, няма нищо необикновено. То, цяла Европа е така. Хора ли липсват? Ама в цяла Европа не е на границата с Турция. Еми, източните граници на Европейския съюз също са много натоварени. Знаете, през Беларус имаше натиск, така и натирваха хиляди мигранти. Няма финансиране за повече хора на границата или хора по принцип с желание да работят тази работа или липсват? Или не, това само за... с хора би било огромен ресурс ти с хора да охраняваш едно такова пространство. Това трябва технически средства и технически и оградата беше част от едно такова разбиране, че трябва да имаш някаква ограда, която да забавя и да спира някаква част от потока. Да имаш пътища, които да мога бързо да реагираш покрай тази ограда. Казахте, и да имаш камери. Някой ти предлага някаква сума. Има ли информация в МВР? Какви са тези суми? Колко пари струва въобще преминаването на границата, включвайки български официални лица? Защото тук по веригата има и, как се казва, трафиканти и хора, които... Да. Взимат парите още в самото начало, трябва да прекарат през целия път. Тези суми естествено се променят. Нали, това, което се знае, че със сигурност не 50 евро, които холандския премиер твърдеше, а струва поне 1000-2000 евро, за да се мине през българо-турската граница на човек. Това при една на група... всеки човек, мигрант минал граница. Да. Тоест, ако имам 10 човека, 10 000 евро. Да. Да, не, и като имаш и тези суми са, нали, когато имаш някаква група от 50 души, мога да си представите за какви суми става въпрос. Като имаме предвид числата, колко човека на вечер минават българската граница, средно, разбира се, знам, че не може да кажем конкретни числа. Ами, в тези най-натоварени месеци, значи това, което и министърът споменал ния ден, беше, нали, при 1500 души за едно денонощие, които се опитват да преминат, най-вероятно не-малка част от тях успяват. Сега так, най-малка част ние много не я знаем, тъй като залавяме някакви хора във вътрешността, залавяме на изход на раницата с Сърбия, залавяме много хора и виждаме, че 70, между 60 и 70% от тия, дето ги залавяме на границата с Сърбия, въобще не сме ги заловили никъде. Това не са хора, които сме заловили на вход или вътре в страната. Ми някакси да те са избягали от съоръжение. Да, защото те като ги заловим вътре в страната или на вход, веднага им се взимат отпечатъци и влизат в едни системи. А тия, дето ги залавяме на изход, виждаме, че 70% от тях въобще не сме ги заловили никъде. И все пак ги залавяме поне на сръбската граница. Колко, има ли предположение колко от тях въобще не разбираме, че са минали през българска територия? Ами, такива изчисления не са правени, но със сигурност може да се допусне, че най-вероятно толкова колкото залавяме, има някакъв немалък процент, който и въобще не го отчитаме, че минава или не го виждаме. Това е нормално. Няма как всички да ги заловиш. Добре, на 100%. Кажете ми сега. Имаме една ограда, която много лесно се преминава, разбрахме. Отчасти. Имаме по един-двама души, които стоят там на пост. Повечето от тях получават по 1000 евро. Айде не повечето, да не... Не, спекулирам, но има едни хора, които помагат на трафикантите да прекарат хора. По-скоро са изключени. Нямаме сигнализация на половината трасе, нямаме камери на половината трасе. Как става така, че изведнъж нашите политици отиват и се карат на едни хора в Европа и казват, вие що не ни пускате в Шенген? Ами, нека първо да кажем, че тая външна граница е обща отговорност. Тия хора не идват в България. Всички знаем, че те отиват в Западна Европа. Да, ма минават през България. А Европейската комисия през годините дава значителни средства за България да охранява границата, но недостатъчно. Те нито са дали пари за тази ограда, нито дават пари за пътищата, които са също толкова необходими ти да мога да охраняваш оградата, нито дават достатъчно пари, за да могат да се изградят тия сигнално-охранителни системи. И пращат, има на българо-турската граница, има 100-200 европейски граничари. Тъй, че солидарността, която така се говори, със сигурност има какво да се желае. И Европейската комисия, ако има една визия как трябва да се охранява тази граница, би трябвало съществено повече средства да даде, и дори за поддръжка на пътищата, за изграждане изцяло на това сигнално-охранителна система. Все неща, които все още не ги виждаме, се случват. Какъв е профилът на минаващите границата? Повече бежанци от Сирия ли са, от Афганистан, или вече има сериозен натиск от африкански държави?
Тоест, опитвам се да разбера, тъй като сирийците на всички не е ясно, това са хора бягащи от война, от разруха. Те доста бързо, доколкото ви разбрах, също веднага получават бежански статут. Докато за мигрантите от Африка говорим по-скоро за икономически мигранти. Да. В по-голямата част продължават да бъдат бежанци от Сирия, специално сега тая година. Това се променя през годините. Миналата година, по-миналата, когато имаше и зависи от части от конфликта в Сирия, как се развива. Но тази година и това, което се очерта като нова тенденция през последната година, е нали, навлизане на все повече мароканци. Няма никаква логика, както сещате Марокко през Испания. Те продължават да минават оттам, но някой престъпна група успя да изгради такъв. Това е изключително дълга обиколка през цялата Северна Африка, през Турция и Гърция. Тези имат най-вероятно има свободен визов режим с Турция, взимат самолет до Турция и оттам, от Истанбул вече разстоянието не е голямо, но това си е чисто и просто разработено от организираната престъпност канал, който нали, започна все по-активно да работи. Едни 10-15% вече са от така стабилно от Марокко. Това са икономически мигранти. Само накрая с последно изречение трябва да приключваме. Очаквате ли до края на тази година България да стане член на Шенген? Ами, мисля, че ще е трудно, още повече след изборите, които предстоят в Холандия и тая рязка политическа промяна в Холандия, където премиерът, който уж трябваше да се преговаря с него, Марк Рутте, и да ни подкрепи за влизането в Шенген, всъщност подаде оставка. Сега реално няма с кой да си говориш в Холандия, тъй като това правителство си заминава след няколко месеца. Той едва ли ще поеме дългосрочен ангажимент. Не знам, изборите там са чак ноември, тъй че... Следим политическата ситуация едва ли. И в Холандия се оказа. Да. Добре, много ви благодаря. Филип Гунев, бивш министър на вътрешните работи, беше на гости. Говорихме си за засиления мигрантски натиск и разбрахме една новина. Все повече мароканци влизат през турската ни граница, което само по себе си е доста странно, но ето че се случва. Сега реклами.